Пламъците лумнали в дома на семейство Симеонови около 10 часа тази сутрин. Виковете за помощ на 54-годишния инвалид първа чула съседката. Чух го като вика, излязах, защото понякога иска да му отворим вратата, нещо да му помогнем. И излязах, обаче той като ме видя, почна гори къщата. Как гори? Тръгнах да бягам, отидах до тях до банята, видях, че вече гори. Хвърлям вода, ама не мога да направя нищо, вече са запалил. На помощ се притекли и други съседи, работници от кметството. Почнаха да хвърлят вода, да вадят по къшнина, обаче то вече почна да гори. Обадихме се на пожарната, ама то вече почна да гори сухо. Пожарната пристигнала за по-малко от 20 минути, но пламъците били обхванали цялата къща. Семейството я изградило преди година, след като продало земите си. Човек е на хемодиализа и крака му отрязаха, където от самата диализа му запушват някоя артерия и му отрязаха крака. И е го сякали в инвалидната количка и сега какво ще се прави тук нададък е вече. Могат ли, имат ли на кого да разчитат, близки, познати, които да ги приютят, които да им помогнат? На този време кой ще ти помогне вече на тази беднотия? Вече общината, ако нещо реши, отпусне някакви средства. От кметството в Сребърно обещаха, че за сега ще подслонят семейството в една от къщите за гости в селото. Ще им отпуснат и 350 лева помощ за най-необходимото.